Тук се събрахме. Чека. Караме. Какво стана, бе? Какво стана? Май мека. Май гумата ми е мека, бе. Май спукана. Не. Мислих, че ще спукане. Няма. Тук всичко изсъхнало. Всичко изсъхнало. Погледнете, хора. Колко много. Ей, чак! Оттам. От това голямото дърво. До тука. Само вода имаше. Нататъка имаше само вода. Защо винаги трябва да го правиш, бе, брат? Защо винаги трябва да пикаеш, бе? Какво стана? Изкара веригата, ли? Изкарана пак граб. Това малки и аз не знам, що го взимам. Ти нямаш още хубава и каркала, какво да правим? О, тя омекна тази верига. Погледнете, Коста. Тя омекна. И така трябва. Не са много хубави колетата, скромни колета. Ама и твоите пада, нали, бе? Не. Няма ми хубави колелета. Пане ли един път моята верига, няма опряни, че. Няма. Окей, да пани, брат. Няма опряни. Трябва да отида да взема ключа да я стегна. Да отворя цялата гума. Ти добро. Сой. Е, там, комбайната. Като гирди от Събира житото. Да, бе. Кога ли влезна Денис? Да, бе. Айде да тръгваме към центъра. Или... Не знам. Центъра има бая хора, видя? Бая. Чай да починем малко, защото ние оттам. Чак оттам, оня голямата сграда. Чак, вижте откъде дойдох. Тука. А то още има, обаче сега ще ви кажа колко е часа. Там е добрата хора. 9 часа точно е. Ама чак Точно. там на добрата. Точно 9 часа е. И не можем да ходим нататък, защото натам е много повече далече. Още толкова. Там гората. Вижте колко е голяма. И там не може. Трябва да ходим и чакаме там. Отрива. Скелетите. Сене. Може някой ден да ходим пак. И така. И там не може. Не бе, там какво ще правим? То наблизо там. Обаче тук има бавени зъбчета и не искаме да влизаме. Да. Затова, че тук е съхнало. И може да правим някакви каскади. Обаче трябва да почистим малко. Има камъни, има такива големи треви. Да не си направим тушове. Да ни правим тушове. Защото от тук имаше една пътека. Там от ония камък. От ония камък до тук имаше да се спускаме. Обаче, когато дойде водата, се е качила до тук някъде. Се е качила водата и развалила всичко. Докарала камъни, докарала треви, всичко. Мръчки. И без той тук е още мокро. Тук имаше много вода. То наскоро. Даже сега ако влязах тук, не знам дали ще потъна. Мисля, че тук няма. Пак се поту. Погледнете. С колелото, вижте, потуване. С колелетата, ако влезем тук, ще потънем много бързо. Рибите къде са? Рибите нататък пуснахме. Горките риби. Умряха сигурно, изядоха ги четъртилите. То тук влизат овце, всичко. Влизат тук добитък и тук вече няма да влизам. Защото тук влажно и... Само лекичко. Ето, вижте.
От тук, Бочо. Вижте. Не може. Може ли? Не. Тук може. Ей, малка жабка. Гледайте. Да, я си я Ей, Къде е там. Накота се прави. да. Ето, ето я. Вижте. Вижте каква малка жабка. Ето я. Малка жабка. Да го бием ли? Къде Не, как ще убие жабата, ще убия, бе, пак. То тук. Аха, ето. Тук Ето хора. Вижте, вижте. Ей, пътувам. Погледнете. Аз Погледнете. Немай. Тук вече се пътува. Момчета, Да. айде да ходим, че комбайната идва да ни изгази колелета. Айде, бе. Айде, бягайте. Бягайте, ще изгази колелета. Био, дадох 200 хиляди евро да полезу. Идва комбайната и ние искаме да сгази колелетата, защото на пътя сме ги оставили. И пригваме на авто. Тук бе прашно. Момчета, Да. от тук ще карам аз бавно, ако искате И ви, аз искам. защото Защото веригата... съм с колело, а пък и малкия излиза веригата. Аз пак с колело с телефон. Ето тук, Авера при мене, той е брат ми. Е другия Авер, и отзад малкия. И покажете мали как мина. По-леко, че да ни излезе веригата ся. Полека ни дей подскираш, ти ще напрежи. Ето тук е така. Давайте малко тежки. Ето тук малко. Сигурно са 20. Оле, заек! Вижте го отпреде! Оле, те са много! Спокойно, бе! Не знам дали ги видяхте. Това зайка. Бега, ще спре да ги вземе. Май. Искат ли да спрем, бе? Къде са, бе? Ето тук. Някъде. Спокойно, момчета. Не, бе, няма. Няма да ги закачваме. Ще идвам и за дивич тук. С колелетата. С колелетата. Скучно. Малко да бегате. Не. Е, там ще му или нещо. Зайчи хора. Два зайка на едновременно. Абе, два. Да, бе, два. Аз ще би направим да. Оле, много как не ще видам. Тук ще идваме с кучетата. Да. Тук. Ем да ги разкарам малко. Аз ще Да. пусна моите двете и твоята. Полека, бе. Нашето място е, че е тук хора. Е, тук ще има пътници, зайци. Ще идвам за дивичи. Давайте, момчета. Давайте. Тук минаваме така. 8 минути вече е това вид. Видя? Това вид. 8 минути е вече. Минаваме тук. От някакви букуци, погледнете просто. Тук бая прашно, гледай. Това колелото в прах. Погледни какво става. Отзаде е страшен дим. Ама като казвам страшен, значи много страшен. Ако сме без колело, без телефон, тук ще стане мармалат. Пак казвам, колелетата не са толкова хубави и въобще не са. Обаче стават за такива пътища. Ей, това колело е като моето. Отпреде малкия дето карам. Хикс бегач и отзаде има още един бегач. Са много хубави.
Обаче имат баланс. Вижте какви дупки и камъни минавам. Обаче съм без ръце. Вижте. Ръката ми вижте къде е. И няма клатене. Няма клатене. Вижте. Ръката. Вижте каква дупка. Влизам вътре и няма клатене на кърмило да я изгубя баланс. И така. Тук хващаме. Оглеждаме се. Давай нататъка. Бе, тука. Не, бе! И така сме вече на хубавия път. И... момчета, елате, съберете се. Киро, дай да настигнем Киро така. Ате. Момчета, спирам видеоклипа. Вие се абонирайте за канала. Харесайте за канала. Харесайте Лайк. и Лайк. ни подкрепете в този канал, за да станем хубави хора, които показват забавления. Ще правим много шансърски такива работи. Не мога да го кажа. Да му еба езика. Извинявам, ще го псувам. И така спирам видеоклипа. И очаквайте много шансови. Центъра. Не бе, дай напред. Благодаря, че изгледахте този клип. До нови срещи!